Случвало ли ти се да искаш да направиш нещо, да имаш някакво умение, което искаш да развиеш, искаш да го превърнеш в бизнес, да изкарваш пари от него, обаче на заден план в ума ти винаги да кънти едно тънко гласче, което ти казва: Не, аз не мога да направя това, защото в моето семейство никой не е правил бизнес и аз не знам как се прави, не съм достатъчно достоен, не съм научен на това, не зная как се прави и не мога. Всъщност това е едно ограничаващо вярване, което ако му повярваш, ти наистина цял живот ще останеш да работиш за някой друг, да изкарваш неговите пари, а пък твоите знания, умения, целият житейски опит, който си натрупал, просто ще си остане неразвит потенциал. Всеки един човек се ражда на земята с някакви дарби. И независимо той какво обича да прави, дали обича да боядисва стени, дали обича да почиства къщи, дали обича да готви, дали обича да шие гоблени, независимо какво обича да прави, човечеството има нужда от неговия талант. Човечеството има нужда неговите дарби да допринасят още повече за развитието на света. Така че, ако си мислиш, че не можеш да развиеш своите дарби, трябва да помислиш защо имаш това ограничаващо вярване в главата си. Откъде идва то? Това, че в рода ти или в рожденото ти семейство някой не е развивал бизнес, не означава по никакъв начин, че ти не можеш да го направиш. Просто трябва да развиеш съответните качества, за да можеш да го направиш. Първо на теб ти трябва да откриеш своята дарба, какво те радва най-много кое е нещото, което най-много те радва да го правиш, да започнеш да се обучаваш в тази сфера, да развиваш предприемаческо мислене. Помисли по какви начини ти можеш да изкарваш пари, по какви, да кажем, 50 начина ти можеш да изкарваш пари. Защото е много важно да настроиш ума си да мисли по правилния начин. Да търси възможности, а не да вижда ограничения. Защото само хората, които не са посмяли да развиват дарбите си, казват: държавата е пропаднала, политиците нищо не вършат, богатите са мошенници, аз нямам в рода си успял човек, аз ли ще съм този, който да успее. И така нататък, и така нататък. Ами, ти можеш да бъдеш този, който да промени родовите нагласи и да бъдеш един прекрасен пример за своите деца, за своите внуци, за това, че си човек, който е развил потенциала си, който е успешен, който е удовлетворен, който е щастлив, който всеки ден си ляга и става с пълно сърце за това, че той дава от себе си на този свят. Аз съм Дори Симичиева, холистичен терапевт и експерт по личностно развитие с вече почти 15 години опит и мога да ти помогна да развиеш своя потенциал, така че ако ти е интересно, последвай ме и ми пиши за повече информация.